Днеска дойде 8 и нещо. Еврикоме е фирмата, която ни предостави прекрасните яйца, които се намират във вашите пакети. Моля Борис от Seven Hills да дойде тук на палатката. Борис от Seven Hills има нещо да получава. За номер. Иван Станев. Иван Станев. Отново казвам за сърцето. Обикаляме цялата тази площ, зелена. Стигаме до асфалта и всичко после. Само ляво, ляво и се включваме в пътното трасе. Разбрахте ли? На всеки завод ще има Здрасти! Абе, Ванка! А ти си до мен, чом познат глас? Те са вътре, как било много. Вътре някакви работи, има някакви добавки и на късото съм. Противно в бар. Това е легенда. Легенда. Болкара. Не е вярно. Здрасти. Здрасти, Иване. Къде избяга другата пътурка? Направо го почвам причина ялба. Аз 20 минути съм хвърчал до тук. Е, сега ще покарам още малко, дори снимам в момента.
Маха, че. Всички електрически байкови да бъдат готови за старта. Ще го зависи специално, да? Знам го, обаче аз си мислих, че е малко по-различно и... Онова където е от чешмата реца, то е спускане, аз мислех, че е изкачване. Те го обърнаха на Да, те го промениха. Електрическите байкове ще карат до 45 км. Аз няма да я нося, аз само... Ай, така ще съм. Фърли ли тук? Председателят на клуб Зара ще даде пълни указания за провеждане за състезание? Не. Аз съм по-бито. 21, от 19 до 34. Не знам, кои са състезатели. Аз знам поне двама, дето са много по-добри и им се спирали да тренират. От Габро. Да се пригодят състезатели със сини номера, които ще карат 45 км. Отпред на пътечката се нареждат притежателите на лицензии. С приоритет се нареждат отпред. Ако обичате да им направите път да се нареждат отпред. Те са около 10 човека. Трябва да са на отпред на пътеката. Маркировката на 45 км е оранжева. Там, където има жълта маркировка, значи, че състезателите от късата дистанция ще се видите заедно. Моля да ги пазят от тях, да играят на колегата на късата дистанция. Там, където вече маркировки на това...
Кога е старта за хобито? Кое? Старта за хобито, кога е? От 10 минути. От 10 минути. Добре. Ай, стой там, бе. Направиш отцепление направо. Аз ще покарам още малко. Thank you.
как си научаваш колелото? Как тиш на състезанието? Само, виж, може да не си повери има един път е на едно полно. Не, Не, това е, значи, манинкото е монолил, голям псавод и унисайкл. Това е унисайкл. Да. Желкаровка. Голям успех по пожелам, а то пич. Вземеш пушора. Здравейте на всички. Трасето е 21 км, движещи се по жорстта на трасе. Където видите оранжева, просто се само две трасета. Казвате се от Пентрикто. И шапът трасета има от 5-6 метра сила. Просто 21 км не се жава. Предприемате ли си разговаряне, изпускане на изпачване, когато не пивате. Ако някой състезател дори трасе също да достигне, просто трябва да решете по причина. Вижте се, още да повторям по жестка маркировка. Това е запитателни пункта на нашата семейство на пътек шопа. 7 км и 7 км. По трасето има още 3 км, така че ако някой има хората ни в свободата, може да знае по самото трасе на Чечни. Първа причина е на 5 км, на 6 км. На връща ли се пада, така да се има преместна. Повторно е зала на финала, има много туристи на посетовки, днес на съответните, съобразявайки се с посетовките в залата на парка, на финала победи 3 км. Здрасти! Че що не си напред, бе? Ти, Ади, отива напред, ние сте тук за Ливанка, що най отзади? Ади, отива напред. Вече с него не може да караш. И само 4 минути до финал, до старта. Дъде беше до финал. Тия, расти. Маршрута е много красив. Дано да имате възможност да го гледате. Не се закъсна. Точно на време. 3 минути до старта. В 10 часа ще стартират и бегачите. След това да знаете, че на ваше разположение една каравана с всички храни. Не стане, сега ще се отгреете, няма проблем.
Не спускай някакво тревата по контролирането в тази част. Малко по-внимателно. Стана една минута. Всички да сме готови. Кики! Двайте един километър, нищо не е. Първите 2 км карате по оранжевата маркировка. Готови ли сме?